знам дали се чете, но вижте какъв надпис има. Бяха хубаво са оставили хората тук. Между другото за първи път я виждам, няма ви лъжа. Еми така ни да време и за разбор на видео 6. Следващото видео ще бъде Q&A, така че задайте въпросите си долу в коментарите. Какво? Давайте сме на една бърза тренировчица до кулата и обратно. Той там горе, далечината на картата сега много не се вижда, е крайната ни цел. Горе-долу вода. Малко ще споговорим и за самото състезание на частта. И какво по-точно светих аз, това ми беше подготовката и абсолютно всичко за самото състезание. Любимото ми нещо, светофарите, това направо, не знам, това е най-любимото ми нещо в цялото каране, да седи да чакам светофари. По етапа пътечка е от тук, буквално в събота започна първото ми приключение и първите ми 100 км. Да намаля малко, понеже ограничението е 80 км в час и ще ме санкционират иначе. Проша по една уличка, там. Упс. Ара бе. Абе да, кое е една уличка и там нагоре? Що не? Колкото се може повече да не водят. И официално ми започна мъчението нагоре. Окей, първата улица е преборена. Сега става малко по-тежичката. Малко е мокро от вчера. Усеща се. Но не че е нещо кое да плама, се е мокричко. Усеща се на някои места. Ама това няма да е проблем за нас. Поп. Така. Цак. Тук да първи път виждам, че ме чешма между другото. Дай. Аз сме тук на това вагон. Случайно се беше ми напекал. Охо, супер. Оп. Малко задрапаха на сета. Така, вече на 5 км и половина. Сега предстои малко грамно изкачване. Там нагоре. Но като цяло, добре се чувствам. Малко само на гърба нещо ме преболява. Е такова отзад. Ама да сме живи и здрави. Не, кой знае какво. Еми, аре. Да се залавяме, че това нас чака. Айде. Най-накрая малко спускане. То по-скоро е по-равно. Не е чак толкова много спускане, но винаги е по-добре да изкачване, примерно. Така че не се оплаквам. Цак. Оп. Здравейте. Да видим тук няма никой. Добре, няма кой. Въпросът е сега дали оттам ще е добре. Би трябвало.
О, да, супер. Това е супер. Цък. Цък. Оп. Так. Оп. Тук някаква. Ние сме. Принципно пътечката, която сваща за видеочеста, откъдето е видеочеста, е от тук. От тук се качаш и минаваш към бялата вода. И ние сега ще тръгнем към бялата вода, ама не дома. Ето там. Да. Не знам дали се чете, но вижте какъв надпис има. Тогава хубаво са оставили хората тук. Между другото за първи път я виждам, няма ви лъжа. Тук малко ще е тегавичко. Не, всъщност няма да това. Мисля, че повече се хлъзга. Няма да лъжа. Но си е супер. Това вчера това буря беше. Дори не мога да повярвам, че сега е изсъхнало толкова добре. Мислих, че ще е по-кално и по-мокро, но явно не знам. Изсъхнало се просто. Пътечката за Тихия кът. Доста спокойно. Може би, защото е четвърта, да, не за друго. Но да, доста приятно. Малко се усеща повече влагата от вчера, ама това е положение. Така вече минахме през Тихия кът и сега се отправяме нагоре по пътя до кулата. Попреминаме малко гърба. Вече не ме боли. Няма, трябваше просто малко назад да се раздвижи, не аз не знам какво. И лека си се катерим. Като цяло ми остават още 4 км догоре, които са само нагоре и малко е такова рамичко. Не е какво знае какво, но все пак 5 км са си 5 км. Така остават ни още 2 км и половина до колата. Сега в момента съм минал тук и сега трябва да взема там. Малко си почивам, че лекичко се поморих. Малко вода и тръгваме. И аз всичко отгоре тук пише, че е снимка по желание. И аз това си спрях, защото го искам. Та да, качваме се и може би направя там. Ще се видим. Гледайте колко е готино. Натам и натам. Ей там. Чайте видя дали мога да посоча. Ей там е крайната ни цел. Не останало буквално километър сигурно. Вече сме на... Не знам дали се вижда. 12 км. Лека си се качвам между другото. Не го правя чак толкова бавно. Чаках малко по-бавно да бъде, ама... Добре. Като за първи път след вид 100. Дори бих казал, че е доста добре. Усеща се, че още не съм се възстановил на 100%, но исках само да бихте. Там кулата, но не се вижда. Наживо изглежда доста по-близко. Буквално са тук 3 девойчета и сме там. С другото, доста обрасло. От последния път, в който идох. Да, доста. И вече започва да се усеща жегата. В момента е 1 без 15, което е напълно нормално да се усеща жегата. Но да. Оп. Вече се вижда доста по-ясно. Еми... Стигнахме. Почти. Още не е 100%. Но ето е кулата. Ето малко е така да мина. И да. Изсяхме вулканата десница и сега е време за спускане. Може би най-любимата част на почти всеки козач. На мен лично не е любима. По-ми е хубаво да се спускам долу, ама... Да, айде!
Така дойде време и за разбор на видео 600. За класирането класирах се на 575 място общо. В моята категория до 15 години мъже се класирах на 7 място. За време 7 часа 21 минути и 24 секунди. Както видяхте, то още не сме слезли. Тук сме сега на тихия кът. Това е част от моята тренировка, но също така имам и още една, която е до Момина скала, която е малко по-тегалата, но тази мен лично ми харесва. Доста ми допада и двете са доста хубави, приятни и да, натоварващи също. Трябваше да се записвам тази година на Вид 600, само на Трявна утра, на 25 км дистанцията. Ще има видео за състезанието. Имах една тренировка, която беше малко по-тегава, а именно да се кача 2 пъти от резиденция Бояна до хижа Момина скала, което са около 20 км с 1800 метра на елевация и ги взех за около 6 часа. Самата, така се каже, официална тренировка я направих точно една седмица преди състезанието и една седмица само съм се почивал. Нищо друго не съм правил, не съм тренирал и мисля, че това беше добра стратегия. Не бях изморен и се чувствах доста добре през целия Вид 600. Тактиката за самото състезание ми беше първоначално да запазвам силите си и след това малко да натисна накрая. Да, супер. Точно сега реши да бучиш тук. Всъщност, това бях си взел 3 барчета, които бяха от стартовия пакет. Както знаете, дават. И хидратация бях взел едно шише от 750 мл и едно от 500. А пънковете ядох най-вече краставици с сол. Така хубаво беше, също така и филии, които бяха намазани, мисля, че с Филаделфия и някаква шунка. Или там някаква луканка, нещо такова. С малко мървчица да има. За екипировката, като инструменти, използвах мултитулче, електрическа помпа, която ми върши доста добра работа. Не ти отнема никакви усилия, просто слагаш там, тя се помпи сама и това е. Щанги за гумата, ако случайно се спука нещо и не може с фитил. Също така инструменти за фитил, резервна гума и това е като цяло. Следващото видео ще бъде Q&A, така че задайте въпросите си долу в коментарите. Готови сме с разбора на Вид 600 и сега е време да се приберем, да се спуснем и така.
Какво? Какво? This to the waterfall? No. No, to the waterfall. The small one. No, this not. Okay, thank you. No problem. Брат, тя, my English is very, very good. Тя как ми спряха? Каква търпова, брат, какъв водопад, брат. Гледай как ме напуснаха да имаме и болницата. Преди малко бяхме там горе. Току-що разбрах нещо. През цялото време, това е тук, не е било щракнато до край, което означава, че съм карал с полузаключен амортисьор. Да, браво на мен. Наистина много добре. Така, правихме си една лека тренировка след Вита 600. Около 25 км. И благодаря, че гледахте. До следващата тренировка или до следващото състезание. И така, чао!